Не, бе, нас сме, камъни. Цига, къде отиди на майка си, бе, взела сега малко? Това е най-здравата кола. Здравейте, ние сме тук да тестваме Fiat Cinquecento. Аз се казвам Валентин. Аз съм Тодор. И ние сме Crazy Balkan Drivers. Направо ще го разбием. Тъй. Малко бирол трябваше да направим на колата, ама ни трябва. Радиото ни е фръкнало. Къде? Съм радио, да идем да съм радио сега. Как да не можем? И без радио. Тя е единствената нещо дед бачка като хората вече. На чистачките. Пускай вентилатора. Ти виж колко бензин има. Това много остава. Човек, сега с тези малките обутки много лесно се кара. Сега колко хора малко лекичко да я караме, бе. Ай, гасиперката, чай сега да оправим ситуацията. Гасиперката, брат. Това прие пуши. Тук нещо липсва. Тук малко тунинг ще правим. Радиото обаче се върви. Ти сега за какво е, бе? Сега ще го направим да не взима въздух, да се удави мотора. Пак. Ние вече го удавихме, ама... То сега дали ще запали? Ще трябва да я бутнем сигурно. Запалим. Ще се обърни, бе! Колко е завълно? Да засиля оттам да влеза насам. Ама е дебило да се обърнем по таван, трябва да служи. Мартин, слагай с колана, брат. Какво е засил малко? Къде са те с колани? Бе, обаче, Той е на майка си. Ай да се попа. Дай газ. задължително. И тя тръгна при тебе, бе. Го пръчи, мръчи работи. Втората, тя направо прекъсваш на втората им, че. Пази от това дете тук, ляво, ляво, ляво.
настрани влезе. Ай пак. Умре, не фуквата, фуква. Ай, тук гледай как съм морал. Наляво на дясовия пътя. Ама тя при мен не изгавари изобщо. Ти като при мен първия път. Ай, ти ще джамовица отвори се чува тая, смешно се чува тая. Чакай малко, чакай. Сега как ще качим? Ай сега ще шкода. О, тръгна. Тръгна ли? О, тя така... Оле! Тя много тръгна задницата, бе! О, ти много добър дръв беше. Аз опаши ги колко е близо дървото. Гърдето падна, гърдето падна. Гърдето е падна. Чакай, чакай. Прибираме се го. Опа. Опа. Пари ли? Това е тая пружина тук. Това е той, как е вързана, е? От меката връзка. Чакай. Вай, брат, ти сега не може да я махнем от тук. Що да не можеш? Защо трябва да я вдигнем, да я изместим? Как е качи? Абе, чакай, тук носа парзаля обаче. Я пробай. Аз ще бутна. А виж как разхожда гарета. А гарета не е паднал, разхожда го. Давай да ходим. Ама тук, Мариан му го взеха ми тежат краката от тая кал. Чакай. Имам и турбички тук. Ай. Ти беше добро. Продължаваме. Чакай, слушай. Излез саундчек да правиш. Саундчек. Турбото как звъни, турбото? Бау! Генерацията се носи с нас. А, да, ето е. Разхождаме, тук малко разходка на генерацията. Тя защо е сутка? Мария, тя как е вързана с 5 слоя тел. Гледай. Когато стана с спортно качване, след като се качихме катастрофата. А то падна наистина, гледай. Предницата ми се чупи, една ръчно опада, генерацията падна. Аз целия съм в кал, май. Я дай саундчек, я дай малко. Малко саундчек ли? Слушай. Газ. И ето тук вътре е кална си, бе. Патка. Много хубава работа с кола. А той копче за кой е? Иде, ще чупи го стартера. А. Виж от краката ти вече пуши. Ще я караш ли? Да я караме. Да я направим едно кръгче, тук пак надолу. Само че чуй, как ще го откачим сега? Айде, сега с крак. Чакай, има макетно нощ. Я удар само.
Кой с кое? Нищо му няма, дай. С ръка го завърши. Ой, напред ли снимай? Тук как е, Ваня. Що гаснем, бе? Дай пали. Газ. Даваме, чакайте. Спри, тока падна. Не, няма как да върти стартера. Чай ще бутаме на скорост. Сега путаш, бе. Как въртим, че? Първа. Арима! Аз съм наръчна, брат. Усъдите. Беля! Дали сега ще я закараме? Айде. То май толкова отиде. Не, бе. Май мотора за Да, теб. той е двигателя. Стига. Чай да изтиди малко. Брат, що брат, така е? Мотора за Ти теги. са бутала да, май. Дай, бутаме. Как ще бутаме така? Слезай, ти трябва да я бутаме до там. Чай бъде да Бай, затегна мотора. Не. Не дей, значи остай малко да изтиниш, ще се оправи. Ай, идвай да бутаме. Знае как се бутат. Няма ли кой сега да дръпни сега, бе? Тя не е много да тръгне на... Я чакай да пробвам. Няма бутай. Ай. Давай. Няма, не може да я бръднем, бе. Ще изчакай малко. Много хубаво стана, Кой си, бе? Да не виждам. Пуските ме обаче много тежко. И моите. Въй. И някой идва. Къде идват? Е, Трябва да записам аварийките. той гледа, идва. Абе не, стига. Има насирай още. Има време. Чакай сега. Аз знам как ще върти, гледай сега. Мисля, че знам. Сега ще пробвам нещо. Ще я дам на контакт. Сега запали. Май няма ток. Я, алтернатора рема, къде не се е скъсал. Не сбая никой е част. Ето не е ти. Той скърцаше. Он е дед вика сменяйте сега. Да, Я горема се виж. да. Тук кой мой да им даде ток, бе, брат? Той е тук, ама той, виж го малко. Той ремък. Къде е рема? Тук виж. То може по-хубаво там да го иш. Аз да правим ако гледат там. Чай сега звъна на Наско да дойда. Ще имам 2%. Не бе, днеска съм здрав. Ами няма токове. Дай ще я бутни тук назад и ще запали, бе. А генерацията пречи. Абе. Дай, сега ще я свалим. Абе, ще приберем през пътя, ако... Сега ще я свалим. От-
Я пробай дали запали. Газ, газ, газ! Дигай салката и се качаем, дигай се качаем! Газ, газ! Ана, бързо е, какво се пустише? Втора. Първа. Тук е някаква тръба, такова от нас. Първа с по-лека газ. Това е капака, си почува. Тут трябваше и аз да трябва да бутам. Марот само да държи гъста. Значи, каталясахме, но мисля, че ще има още животни. Еми, фърли гарнитура, ало. Къде има гарнитура? Фърли гарнитура. Але! Къде бе? Тоше? Буксата с стопитязана, той не вари, бе. Коя е тази букса? Абе, де не знам за кой. Този букса е за това, бе. За свище. Дайте да изсепим вода, да изтини малко. Не знам за кой, ама се стопи. Ай, дай вода, бе. Чай, не мога мръдна, бе. Стопихме мотора, бе. Буксата се стопи. Аз знам как ще оправим тази букса, ама с капчица. Чили ще тупи. А, не, бане. Аз до сега отбутах. Къде да спам? В той? В двигателя. Да, в казан. Не, бе! Къде каза сега да спам? В казанчето е! Нали в двигателя, или в казанчето? Чакай, буксата виж какво става тук, е. Тя ли трябваше да е? Стегна се, давай си пой сам в казанчето. Ма гледай да не мокриш буксата, бе. Да е жива и здрава. Моля, хора. Трябва да изчупим джама. Ма чакай като. Още не. Хвърли. Направо, тя виж не твърда хвърли. Тя още не твърси има. Ние тук направо почистихме. Вътре ще почистване. Промив. Дай аз да си пя пак вода. Къде? Нищо няма. Не мога ще хляб в нея. Само трябва ли при нас за един радиатор. И е готова. И тук е някой друга букса, деца се чува. Си е свърлял по акумулатора. Помням при. Те. Генерацията ни отзад ли е, бе? Там е, бе. Тя не иска да си ходи. Аз не искам вече. Бронята отпе. Тя виж, че от гумите се затапват и ни ще да върви за разсуи, бе. Дай да свалим бронята. Не, бе, те в каунтите сигурно опират гумите.
Не бронята. Закъсахме малко. Още малко и... Не. Пак ли умре? Дигай капак. Абе, се с буталата си, не може да изкара буталата и диск. То няма толкова сила. Чакай, дай от друга страна да е само по него. Къде беше тук? По-силно и си, много нежно е. Те с обувки са мекички, болема петата. Дайте си. То ще дай да се избив. То ще дай да се избив. Ти готово. Чай го сейфам. Аз тук си въдна му хубаво. Я отворете. Тя ме право изгасна на мене. Спусих ми едната букса, да, водата пак ще полее мотора. Обаче... Ти брат ти дай Знаеш защо? Тук е на земята, какво става? Ами, едно дърво се показва там. И... Иди, ред, ще го пъдах. Това само ще седи, брат, не дрифтихме. Фаса. Уоу! Изчупари майка му. Я още като. Падах една ръчна. Това е капачката. Чай да видя буксата. Заради твиста. Помежду другото почна да такова... Как? Дай да заснем, че ти не снимаш. Чакай. Той за датчик, къде да показва каква температура е спря да показва. Показва, не показва. Той за горивото спря да показва. О, буксата вкарахме. Трябва само малко вода. Петя, до тук прегряхме поне 5-6 пъти. Вика, е закъсах там. Петя, от 1 час само на прекъсвачи. Без прекъсвачи. Петя, кучето избягай. Вие как върля водата, бе? Мръсница е. Полей отгоре мотора. Полей го да изпни малко е. Полей. То само да не спука блока. Тя вата смъртно. Нямам проблем, бе. Това това дивия копърче. Не може да ги ръцете. Не знам, бе, трябва да чисти малко обувките после. Много е, това направо може ги изхвърлям. Моите скъпи, бе. И... Защо са скъпите обувки напред? Чакай, бе. Петя, стой там! Стой, не мърдай! Оп, направих снимка на бегачката. За такова, за тъмнил. Аре. Я, чакай, бе. Я, ела да наснимаш, да направиш снимка тук. Тия са обувки на тъпса. Ама, вода нямаме ли още малко? Имаме. Няма повече. Мартиня, ела тук ще снимаш. Абе, избърши се в тениската, бе. Ти какво? Някой да ми лицето и телефон. Ама ние утре и тук трябва. Ще застанем. Абе, то ви зателичко, имаше мокри кърпички. Ай, готов си, нищо няма на ръцете. Моите да не са по-чисти. На Тошко. Не са мръсните. Ей, тук застани, съм полъсника, не направи за тъмно. Чакай малко. Трябва ни малко вода да пуши. Ама аз искам да се кача на тавана. Качай. Няма да свърши всичката. Я повече дали ще запали? Запаля. Винаги пали. Чакай, аз тук и те ще се кача. И изгънах пикалника, вратата не иска да се отваря. Защо не снимаш, бе? Снимай, бе! Я да я махнем върти, тя по-леко. Пръска вътре.
Готово. Шипатно е! Да тръгна ли до куцината? Дръж се! Отворете прозорец, аз ще се фана тук отвътре. Отвори другия прозорец. Само да не му вкараш някъде. Ма ти лекичко ще караш, бе. Ти лекичко ще караш, а? Ако запали! Да, се преотворя. Заради гумата не ще да тръгне. Тя напред. Заклеща е. Чакай, ще я засилим. Добре, пусни назад. Ага. Да я затворим капака поне. Знаеш кой па е мотора, бе? Добре, да, Пускай си ходи, бе. Намерих що и се отваря, чакай. Защото тя капачката тук оставена е. Айде. Дайте бута назад. Водка, да? Бибитка няма ли вече? Я права. Чай, че се почини, ще запали. Да, излиза. Той е мой дел. Убихте я вече. Не мислиш тъй. Удари от отзаде калника. Виж там, дете имаш... Къде какво има? Дете имаш гума, има кал вече на тогава. Не може да го изкарам вече. Печо, дали може да се измием у вас? Мамка му. Има тръбичка у вратата. Добре, бе, то само спух. Чанта кал. Аз кал. Всички кал. Ръце као. Даже и лепенка. Пау. Удари задния калник, бе. Гледай как. Там е умря тотално вече. Абе, Петю, въобразяй се, брат. Знаеш колко пъти бави майката? Не е наскоро, са? Абе, наскоро сте била, бе. Газ, газ. Няма запали. Ко казахте, господи?
Значи можем да кажем, че това е една от най-здравите коли, произвеждани някога. Аз съм сигурен, че с колата не бяха чупили, че е вършена. Ако искате здрава кола, която никога няма да остане на пътя, Имаме бибитка! 96-та Чинкуече, това е вашата кола. Мога да Така. кажа аз. Не е платена реклама. Запали. Генерацията ни падна. Мотора, само да покажем, завърти стрелката. Гестапо. Какво ще кажеш, а? Това не мога да убия. Тъй с кола един стоиш, където ще приключи, е моргата. Даже и тя не може. Дай! Я отвори капака. Дай! Нищо и няма! Пацка! Хайде. Сиятел. Почивка, утре пак, само да вали. Джама да вдигнем. Чакай. Вземете ключи. Кав капак ще отварям, остай сега да си диша. Тото е тулинга. Той отзад е пуши. Значи- С ръце как ще караш? Случиха се някакви неща. А каква е тази спирма тук? Силикон, бе, брат. Залепихме фара, нали падна? На първия ден с... Той се отлепи от... По време на доставката падна. Абе, те бронята тук... Да, бе! Забрай го. Брат, тази кола изкара повече, отколкото се надях. Аз аудито, ако го карам така, още на първия ден ще е приключил. Значи, можем да кажем само, че Fiat Cinquecento е правилната кола за новобранци шофьори. Тя сигурно Значи части изтруват 5 часа натупани прекъсвачи и нищо. Абе, човек, дай ти. То няма етап работа, ти не става, то трябва да държи сигурно 2-3 часа без да я пускаш, че да гръмне. Значи, Кола е зеде. момчета, рекорда в бяла е 37 минути с прекъсвача. 37 минути прекъсвач. Тази кола дали ще последва някой ден да се тества или мотора няма изкара до тогава? Ще изкара. Щом не е избил бутал по момента, значи ще изкара. Изкараме. Значи, какво трябва да направим? В момента на вишката ще е бати приключението там. Ама тя оттам ще изкара. Кое? До вишката, моето момче, Ами, като тя бяхме... Водната помпа е замина, защото като тръгнеш да караш и като завърти малко и вече убива мощността. Точно водна помпа е заминала. Трябва... Колко пари струва на водна помпа? Пишете в коментари. 5 лева. Значи, ако имате предложения за кола, може да напишете в коментарите. Ще сме благодарни и какво ви е интересно да гледате. Нали така? Само това е интересно да гледате. Експерименти. Може да направим рампа, нещо, а пробваме дали лети. Да я фърлим. Имаме... Може да Всичко. следим от бяла река надолу. Чакай да върна... Към плажа. Да, после. Го правим после. Ама тя пък няма регистрация. Няма. Кой ще знае кой е? Ти го щупи вече. Не е щупено, бе. Как ще съм го чупил? Чакайте да се пром да направя нещо. Да снимам от високо. За паря за последния път да си не. Да се влазиш. Кой са хвъзди? Чакай да оправя тавана. Чакай. Момчета! Оп, тавана е изправен. Прави го. Да оправим антенката малко. Тя се дигам, се свалям се. Не, бе, няма. Оставете ни радиото, е! Е така ще паща. Към Варна. Гледката е уникална. Ти джамът ти отвън като да това радио.
Капака още пуши. Чакай, де задните каунци да ни се стегли гумата, да не може се движи. Сега. От тук трябва май да скачам, аз то се е видял. Защото падна. Пъй. Ти още на първата вечер, като я взехме. По време на доставката падна. Стоя на мястото, където имаше само джанта, в момента има кал, брат. Са яко кал. Добре, знаете ли какво може да направим сега? Да вземем да сменим задната гума, а? Сега ли? Да. Аз съм на смяна. Добре. Трябва. Дай да тим до обзор и да така. После се връщам. Хубаво. И така приключваме всички заедно. Доволни. Покажи колата. Колата изкара. Още пуши между другото. Значи... Вижте, зимата печка, лятото... Лято му мислите. То някой да умише, то... Нищо няма да е сега, нищо. Той е най-здравото копеле. Тук има стикер, то стикер ще го махна, че не го харесвам. И така, приключваме ние.